Скоро смисъл. Не искам да гола. Без това толкова много скоро. 4 гола вкарахме за един матч. За едно по време вкарахме колкото за 8 мача. 7. Волим, а не обичам да се парим. Едно по време с 35 бе. За първ път се параме, така е само фен и повече. Пази се. Не беше подавен. Аз на академик бях честно. Като подари, преди Не мога да помня да според мен дата е добута. Не, ще ви кажа дата е. Ще го премариш, защото не се събираш. Аз към това си дата, че ми гадя. И малко, нарейте върху. Това е фиктивно, това че аз си взел дрежка за 60 лева. Ти четеш ли какво казват хората за него? Значи на щото такъв турнир мога да станеш, това е слабия съдия, значи трябва да си талант. Не. Добре, значи или е девети или ако го отправи? Абе, имаме ли смени? И колето е с него. Бо, виж, стари като стоиш колко много биеме. 2 мача стоиш в 2 мача биеме. $5. Стоят се на един въпреки че аз бях стигнал тази теория миналия сезон, когато и като влезнах, почнаха да не бият БВ, Арсенал, после почнахме тук, Арсенал ни би, и Фетна ни бият, вика проблема е с тебе. Да, не ходиш за матч, а ще подаш да ходиш в отбора. Ще да викам нашата екипа. Взимай, Ромео! Давай, Васко, гони! Не се отпускате, ей! Браво, Боби! Прибирай, Боби! Абе, Ромео, трика ли си гледал, бе? Обрайте си се! Не прибирайте, няма никой текст, стойте там! А нещо? А седи няма? Това си има Кое проблема ми е в мене? Да, бе, високо колекче. Той труда, бе, знам. Ти няма време да ми си. Айде се пара, играят 3 години. Колко пази пръщетата? А ти никога не знам. Карно кола, Не бързай! Не бързай!